И какво ста хора? Аз съм Джони БГ, до мен стои Накс и с апликатор днес ще оцеляваме в един сървър. Ето го е. Те сега трябва да влезнат в него. В момента би трябвало да ми излезне. Ето апликатор влезе. Влезни и цъкни на плей и влизаш. Чакай, аз трябва да го намеря. Опа, чай, що не го намирам, човек? Ето, next. Така. Чакай, стой. Аз ви виждам, сега излизам, аз имам картофи в мен. Его е апликатор, къде е Алекс? Тоест, той си каже, Джони, къде си? Аз тук видях, че ще ги спра. Стрели, бе, некой стреля. Не, бе, това тук с чудовището. Идвам, бе, Джони. Ето, виждате ли какво е надписано? Ето идвам. Който аплика... това е. Това е апликатор. Айде, искате ли да аз имам картофи в мен да ядем? Долу ще ви покажа честовете. Стой, апликаторе. Аз вече влязох. Ма стой. Стой се. Слизам. Остава. Ела, тук има честовете, каквото искате. Ама, че има дърво. Къде, бе? Аз го открих. Тук имам кара. Защото са не трябва тук да учитам. Още така неопасни. После тук също да. Ама чакай, матле. Аз трябва да си взема нещо, си направя меч. Тук е камини, библиотека и workbench. Тук има още човек. Ето е, излезната стая. Ето го. Да, бе, знам ги, аре да спим, защото е нощ. Знам ги, бола ми покажа. Легна. Аз спим. И добро утро. И сега отиваме. Аз тук намерих. Аз отивам на дънка да събирам дърво. Тук май няма. Имаме дърво, аз ще направя оръжие. Човек. Аз го взимам, за да направя workbench-ове. Взимам да направя брони. Да, обаче ще ми дадеш на мене. Аз ще направя брони, аз ще направя на... Добре. Аз тук правя градинка. Правим градинка. Това градинка. Там има градинка. Това тук е Накс. Аз съм с Накс. Ето тук имаш едно празно ред. С Накс. Остана едно празно място и при него отслабя картоф. Ще си го взема. Моркови. Почвам да правя. Ето я, бе. Как си го направил, човек? Да, аз мисля, че ще е готин и си стана готин. Нали не е мод? Не е мод. Аз писам го просто мод, но след това реших да не сваля мод. Елате да ви дам... Човек! Аз по сървър. Аз ще падна! Елате... Снакс! Стойте! Идвам при вас. Виждам ви къде сте, бе. Какво правите, бе? Как ще паднете? Откъде ще паднете, бе? Къде има дупка, човек? Ето ка! Къде? Стига! Апликатор, какво правиш? То сега ще падне. Не падай, човек! Защо ще падаш? Аре, елате там да ви дам броните. Ела, хайде. И сега след малко ще направим типи. Добре, дай. Ето бе, елате тук да падне. Аз не паднах. Елате тук да намеря някой празен част. Човек! Къде? Къде? Кой той? Аре бе, човек, къде скачиш? Добре, аз идвам при тебе. Не. Тук съм ви оставил. Тук съм ви оставил. Сега ще гора. Преди на тъпа. А вие откъде влезнахте? Я покажа. Аз ще изляза и три ще прекаря. Къде си? Не знаха и ни газ. Откъде? Аз имам панталони в повече. Откъде влезнахте? Ти къде падна, бе? Аз съм тук. Ми се скочи. Дай. Ти си скочил. Дай.
Той ти го прави. Да, аз те намерих. Ево те дене, бе. Ти, ево те дене. Чакай малко. Ево те дене, бе, Джони. Той, бе, къде ще ходиш след тебе, бе? Ти много си заухав. Е, тука. Ето на мене, е тука. Тия съндъка, взима си и брони, аз сега ще правя мечове там. Ти от бенча. Ще правя, чакай. Който удря човек. Не те удра. Тогава то нещо ме удари, бе, бат. Е, той ли те удра, ти си много зле. Аз ще направя малко хляб. Защо са ни хляб? Ние като го отнеме не трябва. Направих хляб, а не само едно хлебче. Ама аз... човек, мечове. Аз правя мечове, са в момента правя. На бенча. Боли ми тя потушки, бат. Да, бе, прави само Ой, от бенча, прави Леле, видео. чу. Без да исках Човек. те ударих. Без да исках. Много си. Върнах ти го. Аре, аре. Ето, елата тук при честа. Ето, Човек. Сори, бе, човек. На- Ето, ела, давам ти го. Ела, тук при честа има. Беге, Ето, Аре, бе. ето вземете ги, ето ти давам и ти на тебе накс. А той с това, как се каже. Пликатор. Да. Ето ти. И това е. Това е. Пликатор. Аре, пикатор, вземи си нещата. Той ти ги служи. Аз го взел, бе. Няма нищо. Как го човек? Джони, бе. Как? Абе, чакай, аз ще направя просто още. Човек, не съм взел нищо. Ти си мой. Тогава ще имаш допълнителни бутушки. Защото Боб ги е направил в такова. Да, защото... Ето, искаше потуши. Да. Нати. Мен не ми трябва. Взимай ги. Искаш ли? Абе, човек, ето, Макс. Е, броня, нали имаше и той броня? Ето. Не, имам само тези бутушки. Мани ги, айде, аз сега Ето, правя. ето и това. Ей, върни се. Ето, ще ти фърли това. Ето ти, ела. Вземи го. Вземи го. Ела в честа. Вземи го и това. Ето, ела в честа. Той Ей! Шматко! апликатор. Ела в честа ти дам. Ела тук си вземи броната, ще ти дам. Не, той бе, един е меч мой. Това е. Не, вземи го това меч. Аз тук има ни излишни панталонки и буза ще ви ги дам. Дай ги на мене. Ето е. Само бузата ми дай. Аз имам панталон. Трябва ми каска. Еми, аз нямам каска в мен. Ще направя една. Аз имам каска. Дай ме тук каска. Добре, ето. Ето, ела Аз да вземеш. оборудване. Не, аз искам без броня. Ще остава. Човек, къде си? Пликат. Аз без броня съм тебе съм. по-як. Какво правя? Аз без броня съм по-як. Вземи я. Не трябва. Ей, Алекса. Ей, Джони, аз без броня съм по-яка. Аз чай сега ще я. Къде? Я, къде си? Ето ме. Къде че? Аз ли имам на Не знам. Мен по-мотив без броня. Не ми трябва броня. Па си искам да броня. Отивам навънка. Къде е служи, бе, човек? Уж. Не ги ли шумата честа? Аре, аз сега ще ходя, защото след малко ще огладнем, защото включих чудовищата. След малко ще огладнем обаче. Аз съм наблизо. Къде сте? Аз съм отвънка до къщата. Аз Често. съм гладен. Ще си хапя хлебец. Аз имам... Аз имам един стак и 12 картофи. Един стак 64 и малко 12 картофи. Аз ще имам картофи. Аз ще имам градината. Аз тук взимам малко семена, за да посадим. Тук сега това е оцеляване епизод. Епично, бе. Наистина е епично. Там е градината. Аз ходя при градината. Да отбера на От отвън. Аз сега... Почек. И да знаете, които надолу. Окей, ти каза да. Драгс БГ. Гледаш този клип.
О, супер пича. Ето видеото от Джони. Паднах! Паднах в дупката. Дяволите! Ей, леглата, братле! Спрях се долу веднага. Фак! Крипър! Фак! Аз взех леглата, значи са и трите съм ги взел по шеги. Сложи ги са пак там. Ама, ти дай ще го сложим, ще дам нещо. За какво сложите? Да сложи ги. Фак. Гаси! Шибаната работа. Сега не мога да се кача. Фак! What the fuck? Къде е, че? What the fuck? Не мога да се кача горе. Къде? What the fuck? Идвам при теб, Макс. Ти не можеш даже къде съм. Аз изгледам. Ти като изляза вън, аз съм паднал. Да изляза. Отвик се, май бе. Абе, да бе, на въздух си, ти си с мен. Уау! О, пича. Най-накрая. Аз вече имам. Така хора, това беше от нас. Ще се видим следващия път. Това беше от Джони БГ. От Накс и Апликатор. Апликатор. Също така, абонирайте се за канала, харесайте го, дайте палец нагоре и коментирайте. Чао!